Пиян шофьор на автобус, изпълняващ линия на Дружеството за тролейбусни превози, е спрян от полицейски патрул във Враца. В час пик, малко след 17 часа във вторник на натоварения булевард Васил Кънчов, служителите на реда забелязали, че превозното средство криволичи по пътното платно. Веднага го спрели и проверили водача за употреба на алкохол. Оказало се, че е седнал зад волана добре почерпен, с 1,77 промила. По щастлива случайност никой не е пострадал, тъй като в автобуса не е имало пътници. Шофьорът е задържан в полицията във Враца. Наша проверка установи, че той е постъпил на работа в Общинското дружество за тролейбусен транспорт в началото на годината и е изпълнявал линии, които фирмата пое, след като досегашния превозвач се отказа. Водачът е 63 годишен и е трябвало съвсем скоро да се пенсионира. Около 2 часа преди да бъде спрян пиян, дори отнесъл поискани му документи от отдел личен състав и по никакъв начин не е имал признаци да е употребил алкохол. След случая е уволнен, категоричен беше управителят на дружеството Николай Вълков. Че не е служител. Просто това е. Няма какво да коментирам. Вече не е служител, уволнен. Да. Това е достатъчно. Просто повече информация по да. Явно всичко. МВР са ви казали пил, фанали са го, губили са го и просто вече не е служител на тръгнатъчно транспорт. Да. А той по линия ли е бил с автобуса или му е било свършило работното време? По линия е бил. От полицията уточниха, че е образувано бързо производство срещу шофьора на автобус, хванат пиян, докато е на смяна.